на прецизна техника от 12-ти клас. На добър час! Техници на енергийни съоръжения и инсталации от 12-ти клас. На добър час! Техници на транспортна техника от 12-ти клас. На добър час на всички, миличка! Празник на духа и знанието, на младостта и мъдростта. Празник на мечтите и дързостта, най-вълнуващ за 12-класниците от выпуск 2010 година, които днес за последен път ще прекратят свещения праг, за последен път ще чуят школския звънец като ученици. Поведени от своите учители по пътя на мъдростта и знанието, днес те знаят и могат, готови да покажат, че успяват. На отличниците от 12-ти клас, на изявилите се в национални и регионални състезания, директорът на гимназията инженер Духова ще връчи грамоти. Професионална техническа гимназия Варна награждава Атанас Георгиев Рашев от 12-ти клас. За отличен 6:00 успех, за призово участие в национално състезание по професията техник на транспортна техника, за участие в Националната олимпиада по техническо чертане 2009 и 2010 година. Професионална техническа гимназия Варна награждава Петър Илиев Петров, 12-ти клас. За отличен 6:00 успех, за призово участие в национално състезание по професията техник на транспортна техника. Професионална техническа гимназия Варна награждава Стилян Милков Димитров, 12-ти клас. За отличен успех 6:00. Професионална техническа гимназия Варна награждава господин Тодоров Драганов, 12-ти клас. За отличен успех 5,87. За участие в национално състезание по професията техник на прецизна техника.
награждава Георги Атанасов Чубанов, 12 Б клас. За отличен успех 5,79. Професионална техническа гимназия Варна награждава Стоян Янакиев Георгиев, 12 Б клас. За отличен успех 5,79. Професионална техническа гимназия Варна награждава Александър Светланов Савов, 12 Б клас. За отличен успех 5,71. Професионална техническа гимназия Варна награждава Юждан Тургаев Хасанов, 12 Д клас.